каже, аз една Дия. Снимам те сега за пред телевизията. Дия крема! Дия крема! Ще ти кажа аз на тебе. Molto bella camicia, Dio. Къде си ти, бе? Molto bella camicia. Sono Ponza. Ponza, isola di Ponza. Questa è la mia barca. È la mia barca. Ай. Трагедия. Трагедия. И какво друго? Какво има наоколо? Джелатерия, блу марине и някакви други неща. И какво още? Днес също имаше вятър. И какво прави, като имаше вятър? А сега какво прави? Смених плажа. О, така ли? Тук това му е хубавото на острова, че има много плажове. Всички страни плажове. Добре. Не се доближавай много до мен. Ой, казвай ми. Атенционе, Дия. Ето как се подвижвате. Я да ще обясня. Вау. Какъв маршрут? Това е лодка паркинг. Най-малката лодка върши работата да превозва хората до лодките, докъдето искат да отидат. До къде? До лодката, до която искат да отидат. Да. Или става с водно колело. Вау. Няма комета да я. Няма комета да я заснемем. Кой ще се опита да паркира? Там един ще знам много хубава яхта. Къде е? Тая с да. Виж как се слагат такива възглавнички отстрани, за да не може да се удрят и да ти... Абсолютно. Малко денс няма ли да покажеш? Уху! Юху! Край!